Огнено слънце изгрява, лъчите красиво трептят и славейче чудно запява, запява с него светът. Високо южнякът се носи, полюшват се в песен жита и лято с краката си боси се тича сред пъстри цветя. Запяла е днеска земята и всичко в радост блести. Комбайни боботят в полята и песен щастлива лети. Добър вечер и добре дошли, скъпи гости и граждани на село Зафирово и село Косара. На днешната вечер на читалищна театралия и празничен концерт под надслов доброджанки пеят, пъстри китки, хоро вият. Гости сред нас са госпожа Жоржета Стефанова, временно изпълняващ длъжността кмет на село Зафирово. Госпожа Нювит Юсуф, кметски наместник на кметство село Косара. Господин Петко Петков, председател на земеделска кооперация Генерал Ачалазов. Госпожа Гинка Гатева, председател на земеделска кооперация Косара 92, село Косара. Отец Йордан. Уважаеми любители на изкуството и културата, тази вечер сме ви подготвили пъстра програма, както с участниците от аматьорска театрална група, така и с самодейните групи Младостта в сърцата ни, с ръководител Николай Николов, танцова формация Пъстра китка и детски танцов състав Изворче с хореограф Снежана Николова и корепетитор Николай Николов при Народно читалище Христо Ботев, 1901 година, село Зафирово. Ако ми позволите да направя кратък анонс на дейността, която доби популярност не само сред селищата от нашата община, но и вече имаме благодарствен адрес от областния управител господин Стоян Бонев, а именно читалищна театралия. Вероятно вече сте нетърпеливи да видите пиесата, която предстои, и децата, които с голямо желание подготвяха предстоящите две пиеси за тази вечер. Но нека да направим кратък анонс и да разясним в какво точно се състои дейността на този проект, наречен читалищна театралия, която съчетава в себе си деца и колоритна програма от две населени места, като село Косара и село Зафирово. Първо аплодисменти за децата, които имаха огромното желание и нетърпение за изявата за тази вечер. Проект читалищна театралия на Народно читалище Ветрина, село Косара, с партньори Народно читалище Христо Ботев 1901 година, село Зафирово и община Главиница е създаден за осъществяване на съвременно ниво на взаимоотношения между учениците и произведенията на театралното изкуство на територията на двете населени места – село Зафирово и село Косара, където, както всички знаем, обща дефиниция е средищното училище и детската градина. Участниците са деца във възраст от 7 до 14 годишна възраст от село Косара и село Зафирово. Целите са възпитаване на творчески личности, включващи се активно чрез театралните представления в живота на културните организации на двете селища. Развиване на актьорски умения, творчески способности на тези деца, организиране на свободното време на учащите чрез театралната дейност и възпитаване на любов към изкуството, сценичната дисциплина, себеизявата. Задачите ни бяха да запознаем с театралното изкуство децата си от регион с смесен етнически произход, чието възможности за развитие, за съжаление, са ограничени само в техните образователни средища. Възпитаване на любов към театралното изкуство на първата аматьорска театрална група на територията на община Главиница, за което отново желая силни аплодисменти. Демонстрация на ниво на постиженията на сценично и актьорско майсторство чрез подбраните пиеси и посредством подхода на творческите им ръководители. Мотивиране на децата да повишават нивото си разнообразни форми на общуване на изкуството. Да развием толерантност най-вече и дружеско отношение
приятелство един към друг децата, със средствата на културата, музиката, сцената. Стойността на проекта, който беше осъществен, е на стойност 1500 лева, като 1000 лева са предоставени от Национален дарителски фонд 13 века България. Закупени са костюми, сценичен декор, оформление. Съфинансирането е добавено от страна на двете читалища: Народно читалище Ведрина, село Косара 250 лева и Народно читалище Христо Ботев, село Зафирово 250 лева. Общата стойност е 1500 лева, като в тази сума, освен сценичния декор и костюмите на децата, са включени хонорарите на творческите им ръководители, за които също благодаря огромни аплодисменти за техните ръководители Калинка Василева, Дешка Георгиева, Елена Аврамова, които проявиха голям неуморен труд през летния период, където всички знаем е отпускарски, е период, в който човек трябва да си почива, но те работиха неуморно, за да пребъдат децата ни и за да пребъдат селищата ни. Огромно задоволство и благодарност на ръководителите на проекта Читалищна театралия и възхищение от малките таланти, тези невероятни актьори, за това, че ни подобриха в вълшебството на театралното изкуство. Изключително радостно е, че освен добрите танцори и певци, с които се прославя общината, от днес тя ще се прославя вече и с невероятните си актьори. Надявам се, че този проект и тази постановка наистина успяха да ни разходят, така да ни направят една морска разходка децата. Надявам се, че ще поставят началото на театралното изкуство в община Главиница, Зафирово и Косара. За да се случи всичко това, наистина то е резултат от невероятния труд на организаторите на това събитие и отново изказвам благодарност към екипа от ръководители за това, че правят живота на хората пъстър и значим с тези прояви и за любовта, която влагат в работата си. От сърце им желая много здраве, вдъхновение, сили и енергия, за да продължават да бъдат посланници на театралното българско изкуство. И в знак на признателност от името на общинското ръководство искам да подаря този плакет на общината, отново с огромна благодарност. От името на двете читалища сърдечни благодарности за този жест и за този много хубав подарък. Предстои още една пиеса, но това ще бъде след кратката концертна програма. Преди това обаче искам да изчета поздравителния адрес, свързан с проект Читалищна театралия. Република България, областен управител Силистра, поздравителен адрес. Участниците в проявата Читалищна театралия в селата Косара и Зафирово. Уважаеми млади театрали и скъпи организатори на необикновената театрална изява в края на лятото на 2015 година, чрез един малък проект на Народно читалище Ведрина, село Косара, финансиран от Национален фонд 13 века България. Вие ставате част от неповторима възможност да се изявите в духа на Мелпомена, музата покровителка на най-старото изкуство – театъра. С живо слово, жестове, мимики и игра ще пресъздадете чувства и мисли, които ще стигнат като послание до Негово Величество зрителя. Желая ви успешно представяне на сцената и дано наученото в репетициите се окаже полезно и в решаването на всякакви заплетени житейски ситуации. Стоян Бонев, областен управител на област Силистра. А сега, както е казал народа, за да има песен, трябват думи и с дълбоко бликнали слова, дето викат към далечни друми, но не е достатъчно това.
Само с думи песента не може. Трябват към орловите слова, нечия добра ръка да сложи няколко славеви пера, за да трепнат стихове и звуци, силни като есенни капчуци, нежни като пролетна трева, но не е достатъчно това. Нужно е едно сърце да има, с топлинка да сгрее песента, да я скъта като ръковина и да я изпее сред света. Сърце на самодейци, аматьори препълнени с зов за красота, горищи, фестивали и събори, начистват се ударно из дължата. Нали сърце, нали за всички хора и птицата в топлата ти длан, когато своята врата разтвориш за песента и дивния си блян. Ти си моята слънчева песен, звъкна Дунав и зрени жита. Ти си птицата бяла понесла по златената моя мечта. Следва концертна програма на Народно читалище на самодейците към Народно читалище Христо Ботев, 1901 година, село Зафирово.